Седмицата в развитие, вече сме на нейна територия, на тази рубрика. Бойчо Попов, главният редактор на InvestorBG и съавтор и съводещ на технологичното предаване по Bloomberg TV България Update, се присъедини в този момент. Бойчо, добър ден! Добър ден, Деляне! Радвам се да те видя. И аз. Бойчо, аз честно да ти кажа, не знам откъде да започнем с важните събития от България през миналата седмица, защото просто не мога да ги степенувам по важност, защото са еднакво значими и еднакво важни. Оставям на теб този избор. Сега моето предложение е темата, свързана с газа. Но пък на теб може да ти се е втръснало тази тема и да предпочиташ, примерно, рокади в държавните компании, както предпочиташ. Деляне, ти си домакинът на този разговор, така че предпочитам да се съобразя с твоето мнение. А пък и наистина газовата тема наистина е важна, както по отношение на бъдещите евентуално тежки месеци и тежка зима, така и по отношение на това, че дискусиите около тази тема се преплитат в политическата надпревара за всъщност предстоящите избори. И макар, че всъщност все още не е започнала активно и официално всъщност предизборния месец, т.е. месеца, в който предстои преди изборите и в който така или иначе партиите и коалициите се опитват да убедят избирателите в своята правота. Но виждаме, че всъщност политическите фигури вече започнаха доста обилно да както да ходят из страната, така и да комуникират своите тези. Тези, в които газовата криза неизменно е една от водещите теми. Всъщност, изминалата седмица също беше маркирана между спорове, от предните спорове между бившите и настоящите управляващи, именно по отношение на газовите доставки, като темата продължи да се дискутира и през уикенда. Например, в неделя екс-премиерът Кирил Петков заяви, и то на няколко пъти в неделния ден, че не разбира защо, след като е имало слотове за октомври и за ноември за доставки на втечнен газ през Гърция, служебното правителство е избрало да вземе само един кораб. Дни преди да предаде властта на служебното правителство, Петков обяви договорена оферта за доставка на 7 танкера, 3 до края на тази година и още 4 за първите месеци на 2023 година, като уточни, че ако служебният кабинет намери по-добри предложения, може да се откажат тези танкери. Малко по-късно министерството, имам предвид в вчерашния ден, всъщност Петков се позова на разговор с гръцкият министър на икономиката, който го е бил и енергетиката, който го е бил убедил, че наистина има свободни слотове на пристанището в Ревитуса, особено като си има предвид, че преди няколко седмици там капацитетът така или иначе беше удвоен. Междувременно, около час по-късно, в един доста странен имейл до медиите, Министерството на енергетиката, служебното Министерство на енергетиката, опроверга твърденията на бившия премиер, като в този странен имейл, казвам странен, тъй като в него нямаше отличителните белези на всяко едно прессъобщение. Нито имаше контакти, нито логото, просто беше пуснат. Само един прикачен файл и нищо повече. Даже не беше прикачен файл, доколкото си спомням, в самото бъде на мейла беше написан текста, без логото, без нищо. В него се твърдеше, че във връзка с твърденията на бившия премиер, че имало свободни слотове, всъщност служебното правителство не ги е използвало. От Министерството на енергетиката подчертават, че това не е отговаряло на истината. И ако е било така, както твърди Кирил Петков, то будило недоумение защо редовното правителство не ги е потвърдило. Всъщност, още при обявяването на самата сделка, Кирил Петков каза, че няма да ги обяви, няма да ги сключи, за да остави развързани ръцете на служебния кабинет, а за да не може служебният кабинет да твърди, че е бил с вързани ръце и е сключена неизгодна за страната сделка. Един вид повече свобода
на действие. Да, и вътре в него, става дума в това съобщение от Министерството на енергетиката, се казва всъщност, че слотовете отдавна са били заети от частни компании, които ги препродават, но на значително по-високи цени. Сега позицията на Министерството на енергетиката беше, че тези цени всъщност не удовлетворяват българската страна, поради която беше не бяха заявени и доставките от другите 5 танкера от Шиньер. Така че това е. Но мен ми се струва важен и друг един факт от почивните дни. От тази кореспонденция, която е станала между представителите на Българското министерство на енергетиката с еврокомисаря, отговарящ по съответно енергийните въпроси. Да, наистина имаше и такава дискусия. Между другото, в цялата тази дискусия се включи, разбира се, и Александър Николов, бившият министър на енергетиката, който, както знаеш и ти и нашите зрители, от квотата на четвъртата партия от коалицията Има такъв народ, която така или иначе е напусната. Той също определи като, цитирам, странен отказа на служебното правителство от 7-те танкера за периода на така или иначе най-голямата консумация на газ за България, която е от октомври до април. Всъщност, по думите на Николов, в момента газът вече е дефицитна стока в цяла Европа заради на поведението на един конкретен доставчик. Той не го цитира кой, но можем да си представим за кого става дума. А по думите му най-разумното нещо, което е можело да се направи, е да се реализира финансова полза за обществото и държавата. Тоест, ако сме били ревизирали евентуално тези танкери, така иначе е можело да ги препродадем, да ги вземем и ако се наложи дори да ги препродадем или да ги заменим на по-висока цена с печалба за държавата. Иначе по отношение на това, което каза и ти от данните от служебното правителство, че цената на тези слотове прави неконкурентна цената на газа като цяло за българските потребители, е хубаво да си припомним и за странната среща от миналата седмица между кризисния щаб, който беше сформиран още в първата седмица на действие на служебния кабинет с представители на синдикатите и на работодателите, при която беше зададена цена за газа, която да бъде най-високата, която българският бизнес би могъл да преглътне. Най-странното е, че тази цена е доста по-ниска и от текущата цена, всъщност, камо ли за бъдещата, която би могла да, нали, да бъде договорена в зимните месеци, когато се очаква така или иначе вероятно да бъде и по-висока. И тази цена всъщност е била дискутирана и в разговора, за който ти спомена с европейските представителите на Европейската комисия. Да, с генералния директор на дирекция енергетика в Европейската комисия, Дите Ю Йоргенсен. Да, точно така. Така че наистина странни неща и в това направление. Ще видим. Разбира се, предполагам, че през тази седмица също ще има доста новини. Още повече, че в момента при президента се провежда среща с представители на две компании, именно за интензивиране на газовата връзка и въобще решаване на този проблем с газовите доставки. Пределно поносимите цени за бизнеса и домакинствата на тази въпрос на видеоконферентна връзка между представителите на българското служебно правителство с високопоставения служител в генерална дирекция енергетика. Цената е 130 евро на мегават час, като пределно поносима. Това се е изтъкнало. Иначе любопитно е, че и любопитно. Повече от любопитно. Важно е, че от Европейската комисия ще подкрепят България в преговорите с доставчици на природен газ. Между впрочем, България се е обявила и за този пул, общоевропейски пул всъщност, за договаряне и за участие всъщност за потребяване на количества природен газ.
Всъщност ние го подкрепихме още по време на редовното правителство. И да, ясно става дума, че всъщност България, ако ще отваря преговорите с Газпром Експорт, не става дума за подновяване на договорите. Било то в рамките на едногодишен такъв или дългосрочен или средносрочен, а става дума за оползотворяване на количествата, които са по сега съществуващи и който изтича в края на годината. И това е било заявено на тази видеоконферентна връзка. Между впрочем, утре и посланика на Гърция в България ще бъде с мен в студиото на предаването ни в развитие в 12:30 часа. Това го обявявам като анонс. Ще бъде важна тази наша среща, всъщност предвид и тази извънредна среща при президента от днес. Бойчо, продължаваме. Това беше важен, просто стечение на обстоятелствата, предизборна кампания с толкова важен въпрос, каквато е енергийната сигурност. Дали правим грешка или не, да го политизираме до такава степен, не знам и не се наемам да отговоря. Искам да приключим, защото времето ни е на приключване, с Джаксън Хол. Много важна среща на централните банкери. Да, наистина, аз ще маркирам съвсем накратко. Важна среща, на която парадоксално обаче водещият банкер от еврозоната, централен банкер от еврозоната, Кристин Лагард, не присъстваше. Всъщност там, което е... Но госпожа Шнабел беше. Точно така, Европейската централна банка беше представена от Изабел Шнабел, германският банкер и директор на Европейската централна банка, но Кристин Лагард не беше там, което е странно на фона на тематиката и на вперените очи в тази така най-важна, може би, годишна среща за централните банки. Иначе председателят на Федералния резерв, всъщност това беше и събитието, което се очаква с най-голямо нетърпение през миналата седмица на пазарите. Председателят на Федералния резерв Джером Пауъл не отстъпи по никакъв начин от сегашната политика за увеличаване на лихвите, като очаква, че ще е необходима рестриктивна парична политика, цитирам, за известно време напред, за да се възстанови ценовата стабилност, дори и това да причини известна болка на потребителите. На симпозиума в Джаксън Хол Пауъл заяви, че наличните парични инструменти трябва да се използват, цитирам, енергично. Иначе той остави, разбира се, отворен въпрос за това колко висока ще бъде следващата стъпка на лихвения процент. Не можехме да очакваме да бъде конкретен по тази тема, но любопитно беше и това, че речта му беше необичайно кратка за подобен симпозиум и за него самия. Едва на 6... Кратко, но както казва той в още първия абзац, ще бъде право в целта. Изключително директна пък за сметка на това реч. Точно така, да. Само 6 страници тя беше описана като кратки забележки по по-стеснен фокус и по-директно послание. Естествено, беше очаквана от инвеститорите през цялата седмица и предизвикваше сътресения на световните финансови пазари, но в крайна сметка Пауъл потвърди, че ще използва мощно инструментите, с които разполага, за да узапти инфлацията, която така иначе е близо до 14 годишен връх, макар че имаше известно забавяне през последния месец от 9,1 до 8,5 на 100. При всички положения борсите в момента се подготвят за това. Те осмислят речта на Пауъл и какво имаше предвид, като в Европа повечето борси са на червено. Фьючерсите в Съединените щати също загатват за негативен старт на седмицата, но ще видим, разбира се, как ще отворят. И Европейската централна банка. Посланието също беше в тази посока. За категорични действия.
Да, точно така. Също като цяло ръководителите на Централната банка в Франкфурт защитиха също така по-голямо повишение на лихвените проценти през идния месец, през идните месеци, разбира се. Така или иначе ще припомня, ЕЦБ повиши базовата лихва с 50 пункта до нулата през миналия месец, но очаква сходно или дори още по-голямо повишение на лихвите на следващото заседание, което е на 8 септември заради високата инфлация и защото и Федералният резерв също предприема изключително големи стъпки в тази посока. В Джаксън Хол, както каза ти, участваха членът на борда на директорите на ЕЦБ Изабел Шнабел и гуверньорът на Френската централна банка Франсуа Вилерой Дю Гало и централният банкер на Латвия Мартинс Казакс, които защитиха, всичките защитиха силни или значителни действия в областта на покачването на лихвените проценти. Бойчо, много ти благодаря. И аз благодаря. Приятен ден и успешна седмица.